Какво става, момичета? Аз съм Николай Панов, а вие гледате интродукцията на канала. Сега първото нещо, което искам да кажа е очевидно малко информация за себе си. На 21 години съм студент първа година в Велико Търново, изучавам английска теология. Преди това учих в Англия криминология и социология, но за това ще говоря някой друг път. Висок съм 183 см и тежа 78 кг в момента. Второто нещо, което искам да кажа е, че аз не съм сертифициран фитнес треньор или инструктор. Следователно, това, което мога да ви предложа е моето безплатно, непрофесионално мнение или съвет по даден въпрос. Това дали ще послушате този съвет е лично ваше решение. Третото нещо, което искам да кажа е свързано с този канал, който ще бъде поне в началото главно насочен към начинаещите в фитнеса и бодибилдингът, като малко по малко постепенно ще се опитам да увеличавам нивото на информация, която давам. Въпросната информация ще се опитвам да предоставям по възможно най-обръщен начин, за да могат всички да ме разберат. В момента съществуват ужасно много ютубъри, било то фитнес модели или тренери, които обясняват информация, но обясняват по начин, по който е невъзможен да се разбере от начинаещия в спорта. Моята цел в случая ще е да елиминирам този фактор на сложност. Друго нещо, което искам да кажа е, че ще споделям с вас, освен нещата свързани с фитнесът, бодибилдингът, диети, режими, тренировки и прочее, ще споделям с вас и части от моето ежедневие. Това ще е за да покажа как един студент съвсем спокойно може да вкара фитнесът в живота си, без това да му прилича на социалното положение, на социалния живот. Още едно нещо, което трябва да спомена е, че за съжаление видеокачеството и звуковото качество няма да е на много високо ниво, понеже нямам професионална камера и се налага да снимам с iPhone 6. Надявам се в последствие, ако нещата се развият както трябва, ще се погрижа да получите най-високо качество информация, видео качество, аудио качество, осветление и прочее. В следващото си видео, което ще ми е първо официално, както казах, това е само интродукция, в следващото видео ще говоря за себе си главно, за това как съм стигнал тук и като цяло да можете поне да имате бегла представа какъв човек стои пред вас и какво. Сега ще ви покажа едни кадри и снимки от моята физика и ще направя един voice-over, за да мога да коментирам това, което виждате. Надявам се да ви хареса. Сега първо сложих 4-5 снимки, които ги има в интрото, докато обяснявам разни странични неща. В момента съм 78 кг, както казах, в процес на лимбокване съм, което означава, че качвам килограмите колкото се може по-чисто. А това означава, че не ям храни като junk food, т.е. хамбургери, джуниори и прочие, не ям сладко, не ям мазно и така нататък. Това води до по-малък процент качени подкожни мазнини в тялото и повече мускулна маса, докато качвам килограми. А този процес на лимбокване го започнах в началото на октомври месец, когато бях 69 кг само и смятам да го продължа до началото на март месец, като цялото е да стана 80 кг. За съжаление, заедно с това качване изгубих и малко от релефа си, но това е общото не предотвратимо. Ето тук на това видео може да видите, че все още имам релеф, което е много добре, като си му преди, че качих 9 кг за 4 месеца. Пресата ми е видима, гърдите ми са оформени, но за сметка на това не съм доволен от тяхната липса на изпъкналост. Краката ми, всъщност съм много доволен от тях. Мисля, че главно тези килограми, които съм качил, са учили в тях, защото според мен са едно ниво над останалите части на тялото ми. Релефа се е запазил, масата се е качила, което е идеално. Само пръстите малко са сравнително мънички според мен, но работя по въпроса. Така, тук кадрите са малко по-тъмни, така че е възможно да не се вижда всичко както трябва, за което се извинявам. Ето тук отново се личи как на гърдите ми просто им липсва малко маса, работя много усилено върху тях, но очевидно генетиката си играе ролята при мен. Гърдите ми са малко слаби, релефа го има, но масата просто липсва. Ръцете ми са сравнително добре, рамената са ми силна част, трицепса ми е добър. Мисля, че малко маса им липсва, но и върху това работя в момента. Пресата е окей, лява ръка. Не съм забелязал някаква разлика между двете ръце, но като цяло мисля, че изглежда добре. Като поизчистя малко, мисля, че ще има доста... Не би трябвало да загубя много маса, а би трябвало релефа ми да се вдигне още повече. Ето тук е един кадър с пресата ми. За съжаление нямам 8 почки, в момента даже и долните две не се виждат кой знае колко. Но това е заради този бълк. Тук гърба ми, като цял от гърба ми не съм също много доволен. Релефа е минимален, масата е също не особено голяма. Опитвам се доста усилено да работя върху него и се надявам, че следствие ще се получи. Кожата на гърба ми, както се вижда, предполагам е доста лоша.
Затова много не обичам да си снимам гърба. Но каквото да направя, не се премахват тези червени точки и ранички. Тук заден бицепс. Релеф определено има, като си има преди, че качих доста килограми, но ще се опитвам в следващия месец да кача и малко маса. И тук е една снимка, която направих вчера сутринта. Доста бях изкефен всъщност от вида на краката ми. И така, това беше всичко от мен, хора. Ако сте харесали видеото, знаете какво да правите. Ако имате въпроси, ще си напиша някъде в видеото Facebook, Instagram или дори Snapchat. А също може и да питате в секцията с коментарите, ако имате някакви въпроси. Също така, ако желаете някоя определена тема да бъде засегната в някои от бъдещите ми видеа, коментирайте долу. И това беше всичко от мен за сега. Ще се видим в следващото видео.